Както казват ми, така българската поговорка, когато всичко свърши добре, няма какво да финансираме, всичко е наред. Един матч, който момчетата осъзнаха, че е много важен за почти на приключване на предколедно. Изиграхме го мъжки, изиграхме го с настроение, изиграхме го с качествена игра. Видяхте се, че ние сме много по-качествен отбор. Това беше най-малко, което може да се отрежда за тема. Но, както се казва, всичко е наред. И най-важното е, че се видя, че имаме качествени, въпреки проблемите, наказания, контузени, имаме качествени футболисти, които могат да решат всеки мач, по-бедствени за два гола. Прекрасна игра и така нататък. Няма да комуницираме с футболистично дело. Ние затова сме отбор, имаме качествени спорени и така. Какво бяхте наказания, как ще коментирате ситуацията с хокей Хасло и решението на дистанцията към българския футболист? Значи, ние понеделник сме подготвили жалба. Не може за ситуации, които се получават всеки матч, по няколко наброя игрови ситуации, гардиране на топка, на, може би на най-дисциплинирания футболист в група в първа лига, Хокей Като, проекто национален създател на Япония и по доклад да го наказват 4 мача. Това е просто недопустимо да се приключи, така да се каже, сезона на момчето. Човек, който е извикан в и най-вероятно един от малкото, нямам идея в момента дали има друг, който може да играе на световното първенство в Русия. И 4 мача, това е безумие. За ситуация, която по доклад, игрова ситуация. Нямам думи. Ние ще обжаваме в понеделник, подготвили сме жалба до апелационната комисия. И така. Остава един мач само до края на тази година, така или иначе с ЦСКА София и по-можно да чакаме. Ами, ЦСКА София ще се играе на мача като... Настроение се приличава и тук. Ще излезем с настроение, с като равен, с равен също се така да се надиграва. Смятам, че имаме нужните възможности да излезем с чест и достоинство и се надяваме един добър резултат. Направиш ли днес включително на юношата Никола Гавов? Доста добре се включи. Да, Никола Гавов преди 4-5 месеца ние включихме професионален договор с него. Момче от школата, момче, което е с много качество, което днеска пролича. И ще ние така иначе ще даваме път на младите. Като говорим за младите, един кауз възникна с името на Денислав Станчев. Каква е истината там? Защо се стигна до освобождаване на един футболист, който беше считан за един от най-талантливите в школата? Истината за Денислав Станчев е следната. Това е, той беше отстранен от представителя на отбора на Ут-19 от старшите ми раз Иван Гаджев. След това отдахме наложено наказание до приключване на есенния полусезон да тренира с 17 годишните. И лично аз разговарях с него и му казах, че е поканен, че ще разчитаме на него, защото е талантлив футболист. И на 8 януари да започне подготовка с мъжкия отбор. След това да прецениме, да изкара и подготовката в Турция. И Денислав, след този разговор, който го имахме, ми се обади 2 дни след това и каза: господин Горев, аз смятам да се търся другаде бъдеще. Това е истината за него. Аз да ставам с името си за това, което се е случило с Денис. В крайна сметка, всеки има право да си избере къде да се продължи. Той е талантлив футболист, но коментара ще го оставя за бъдеще. Добре.